Добър вечер, дами и господа. Сега ще ви представим хронологията на Пашо. Днеска е 1 декември 2050 година. Пред пейката пред мавзолея стоят двете борволки. И си помнят за отминалите младост, опитвайки да отхапате най-добре. Как да кръпваш? Орега, прави деса. Мои бабки! Здравейте, бабки! Добър ден, дали това момиче знае къв ден е днес? Съмня. 1 декември. Помниш ли нашия 1 декември? Беше много хубаво. Да се върнем години назад. 1 декември 2011 година. Дава се добър ден за борба с хиски, заповядайте от нашите материали. О, мой Бог! Презервативи престиж. О, ще говориш. А когато ходихме на Лозен? Божки тежки багажи носихме и някакви роклички, дет ни се виждаха. Чепа не съм добра. Дънки, маратонки, дънки, маратон. Викат Ленон. Пахрана мали. Това не мога да го нося. Си спим? Хайде, матки, ставайте, време е за плен. Ставайте. Бързо. Ставай, времето минава. Аз пък зарязам. Нека се върнем към най-важния въпрос. Въпросът за алкохола. Лозен! Хората сбира! 500 мл на човек! Добре. Време е за обяд. В Лозен се храниме с екологична храна. С масло. Искаш кафа! Спица! Без консерванти! Нека да се върнем още по-назад. 2000-та. Помниш ли 2000-та година? Ни за пратката, бабки! Къде го взема? Дай го чакай!
Да, биш! Но къде е началото? 1994 година. Кой по цяло ще се